Ето спасителната операция за вадене на това куче от басейна на чистота. Кичкиче, ела тук, ела. Дайте тръбата насам. Дайте, дай. Няма как да свади. А? Оттам трябва. Я? Ще... Чари, иди много край го викни. Той го вика там. Там проявава. Айде. Не, аз сега ще дойда отсам. Чакай. Айде. Ела тук. Къчи. Ела. Ела. Къчи, ела тук, къчи, ела тук, ела. Къчи. Ела тук, ела тук, къчи. Ела тук, къчи. Или да се качим горе на това, бе. На моста. То доде отсам, ела ти тук. Елате. Ела, от тук мога да го извадим, бе. Тук, бе. Не, бе, от това, бе, от тук. От тъгъла. Елате. Къчи, ела тук, ела. Ела тук, муци. Ела. Къчи, ела, тук. Ела, да, тук, беге. Ела, само аз. Ела, тук. Ела, тук. Ела, тук, бе. Его натам. Я мушли това па ще предаваме, ако мога да го лепнеш за главата, ще предаваме това през... Ела. Ела тук. Ела тук. Доста плаши, бе. Къчи. Давай. По-малко, бе. Къчи. Ела. Ела тук. Ела. Виж като зора, де. Айде, давай. Чакай да да дойде. Къчи. Виж как, На зъби няма може. Няма, трябва да го сване в гушта. Карай в гушта. Взето назад да не усне. Давай. Атка. Стягай здраво, Айде. Къчи. Дай да отпусна въжето. Къчи. Остава плаши от това лоби с зъбичи. Стягай здраво, няма нищо. Чакай. Паш се изсули. Не го дига за врата. Давай. Давай, бе. Дига. Бъде кучето, бе. Къчи. Само вързани мод за качи, бе. Немато за качи, бе. То отзад като от това. Така. Айде бегай, деба, твоята мама и помияр, деба. Отърваме го. Браво! Ето ги. Спасителите. Сега ще ви пусна в интернет.